Марио Тончев е представител на Пиргус Агро за района на Враца. Тази година решил на производствени площи в землищата на селата Три Кладенци и Девене да засее част от селекцията на института в Нови Сад, чието дистрибутори за България са Пиргус Агро. 6 сорта, това са Футура, Илина, Ренесанса, 40S, Панония и 2 сорта Ечемик, Амазон и Фантазия. Характерно за пшеницата, селектирана в института в Нови Сад, е сигурният добив, който не се влияе от почвено-климатичните условия. С по-малко братенеса, което ги прави по-устойчиви на засушаванията. Това, което ми прави впечатление през последните години е при оптимални условия, ако се случи годината, имат и върхови постижения. То миналата година, както беше в Плевенско, където имахме демополета, най-ниския добив от пшениците беше 940 кг. Човек може да програмира плюс-минус 100 кг на декар всяка година един твърд добив. Миналата година в Дъбник на демополето 1080 кг, мисля, че беше най-високия добив. Пшеницата, предлагана от Пиргус Агро, има една много важна особеност – устойчива е на болести. Особено 40S за мен е един от най-устойчивите сортове пшеница на болести, както и на засушаване. Той е характерен и с едно много добро пролетно братене, особено за нашия регион, където почвите са тежки, някой път не се успява да се направи в оптимален срок сеитбата. Така че 40S бих го препоръчал и за цялата страна, също така и много устойчив на засушаване. Другото, което за този регион, който е Враца, Видин, Монтана, Ренесанса за мен е един от най-старите сортове на института, но и най-добър. И най-много продажби в Румъния имат него. Освен всичко това, сръбската селекция пшеница и царевица с успех може да се използва за фураж при отглеждане на преживни животни, поради изключително високите нива на протеин. Преди сеитба семената са третирани с биологичния тор Славол-S, който увеличава кълняемата енергия. Препарат, който така доста добре действа за развитието на кореновата система. Но виждате пък каква коренова система са развили растенията благодарение на Славол-S. И както казахме, това, което е характерно за сръбските пшеници, горе-долу между 3 и 5 братя, което ги прави много по-устойчиви при засушаване. Славол-S е течен микробиологичен тор за третиране на семена, който е и стимулатор на растежа. Продуктът съдържа ауксини от биологичен произход. Благодарение на него се получава силна коренова система, по-големи листа, по-бързо покълване, по-добро изхранване на растенията и изравнен посев. На по-късен етап от развитието на културата е направено торене с Славол – течен микробиологичен тор, сертифициран за приложение при различни култури. Пред сеитбено е внесен 15 кг на декар тор МПК с яра, както и другият топ продукт на Пиргус Агро Уникер за разграждане на растителните остатъци от предходни култури и подобряване на почвата. Създава условия за първото, което е остатъчния азот в предходните култури, се разгражда в нея и едни 7-8% допълнително спестяване на разходи за изкуствени торове. За мен икономически само от тези 7-8% азот, който допълнително, без да го плащаме, ще го ползва растението, сам по себе си торовете са към 500 лева без ДДС тон. Ако сметнем, че едни 30-40 лева на декар са разходите за торове, 7% са 4-5 лева на декар. Спестява веднъж средство от торене, другото, което е почвата възстановява своята структура.
което също е предпоставки пък за по-добри добиви. Сега ще направим един експеримент. Искаме да откопаем, да видим структурата на почвата в тази част на нивата, където не е третирана с уникер предварително за разграждане, и същевременно да видим и развитието на коренната система. На това място не е приложен уникер. Виждате колко по-трудно влиза в почвата и каква по-твърда структура е. Паралелно е бил направен анализ на почва, третирана с уникер. Тук е ползван уникера и почвата вече много по-лесно влиза казмата в нея и виждате колко по-рохка е, отколкото в тази част, където не е използван. Уникер е на база на соеви бактерии и служи за разграждане на биологични продукти, като растителни остатъци след жътва, превръщайки ги в органична материя, подобна на хумуса.